Хора, аз съм прогеймър ПГ, виждате ми, че снимам с Mobizen. Това ми е най-удобната програма, защото четвърта ниво съм, знаете. Ще няма го коментя. Бъгне ми я скрина и не мога да снимам за винаги. Скрина. Добре, да започваме. Това е като GTA, като GTA 5. Все едно си на състезания, само че няма такива. Но няма такива, където си умрял там да отидеш. I wanna know where this back. Хора, ще ме извините ли в този клип? Защото той много бажа! Що ни га излезли кое? Тото е АДЦ! Иска да е АДЦ. Лето ме хабази празе! Като GTA 5 е с състезания си. Само че малко по-лоша графика. Тук състезаеш матч в по-горните нива. Даваш или онлайн се прави. Мяу, мяу, мяу. Кой е лето? Сега го спрегам, значи тъпи Елен. Елен, ти си много мене. Като имат Аше и Херат. Да. Аше и Сандра. 1:39. Добре, той поне ми показва колко време съм минал. И на скрина можеш да си го настроиш. Да, аз не съм си го настроил. Оп. Да ти факъл с скринчо! Трябва да го сложа някъде по-надолу, защото ми пречи да той. Сложа тук. И аз пак къде го слагам, бе? Пикло. Хора, гледайте, ако ме смятате за добър на GTA, ще ви снимам клип как се играе на PlayStation. Дах 35 мисии пак. Мисии пасейт. Пауза на мисията. И пак не ми са сейфа. GTA 5. GTA по принцип се казва GTA в България. Значи в майчина се казва в българско, а в английско се казва GT. What the fuck? Дано някой та хвърли в казана. Миса! Мите, можеш така? Не можеш. Айова. Геш, можеш така? Да, както с Бегево с лагнал му е компа, защото толкова силно го е ударил, че са разменил хард диска с нещо друго и му направиха Windows 10, преди беше с най-големия буклук седел. Да ни забравя. Както с БГ си е повредил компютъра толкова блъскане, защото аз не си го пускам изобщо. Струва 1032 лева. А смятай. Ако съм го щупил. Ай, всички на Дрейка, Имаше една реклама на Toshiba с Windows 7. Имаме Toshiba Windows 7 и Fujitsu Windows 10. И аз играя на Windows 10. На Windows 10 играй дали другия ми брат. Windows 7 и Windows 10 имам. Windows 10 на Fujitsu, на Toshiba-та, баки, рекламата вика, изпускате го цъварен здрав. И аз само поливам айран. Опа! Ко стана, развали се. Копчетата му 2 години изобщо не работиха. моя как не ме поправдали.
Не вярвайте вече на България. Те ще ви изработят най-шибаното нещо. Може да ви могат да ви кажат, че това е както у нея, какво беше бе, използвах го нея за 3D, където правихме неща с какво беше светлини, имаше драскаш, ама все пак мога да ви го обясня, може да разберете. Почвам го. Пинг! Слагам. Вот как става, бе. Той на английски всичко. Абе, аз разбирам ли английски, бе? Абе, хора, не го купувайте, аз само го стиснах и само като барна ръцете си за малко, да му стане завинаги в ръката. И са само... Не ви казвам да го купуват от Хиполент. Хиполент може да ви излъжат. И джамбо. Един път си купих нещо за 3 минути. Само го пипнах и той се щупи. Хора, мога да ви обясня много неща за България. Те сработват фалшиви неща. Взимат ги от Китай и после викат китайците. Работи си много отлично. 5 лева, моля. Ето е много ефтино, бе. Очаквате да отработят нещо българско. Ако мислите така, може би сте се объркали. България нищо не е направила. Хора, както виждате, и пише българска отработка. Пише на English. English. Българи сме, бе, хора. Сме English. Как може така? Хора. България е пропаднала в English. Най-накрая ще станем English. Всички English. От Англия ще станем някакви странни хора. Ето. Хора, както виж колко графика ще да бъде на тая игра. Но гледайте. Графиката е толкова шибана. Те само са написали, че отгоре на български пише. Добре, българско, айде, ама гледайте. Харесва ми. Единствената игра, където си ми харесва българска. Една беше едно такова квадратче и трябваше да пише цифри. Аз се чуя, какво става, бе? Една цифра, друга цифра, и събиране. И трябва да напишеш колко е събирането. Ама твоя задача, ти да си е измислил. Хора, имаше една задача, просто е така. Имаше една игра, една картинка. Аз се чуя, какво става, бе? 3 минути по-късно. Ще станеш, Иду. Още картинка. Как може толкова шибани игри? Поне направите истински хакове, бе. Имаше един... Няма хвана. Мами, той ли ползи тебе от тебе, бе? Да ти фака! Аз съм безплатен, бе. Хора, това е трудно. Дима е това, е. Пускам го 3 часа от 8 минути, пак не съм го видял. Аре, Дима, бе. Това пак. Червено. Вите признамта. И давай бясно на червено. Вите признамта. Оцени милиона. Ти оцени, бе. Вите милиона е. Няма. Какво? Аз кара по вода. Аз съм бати хакера. Хакер! Аз съм видал нивото. Как съм го видал? Ора, това е световния бък! Кара по вода. Как ти са измислили да оборят бъковете първо? Аз съм най-големия читър на света. Парине! Абе да! Читъро! Аз съм да без читър. И сега ще се босна в... What the fuck? Бати да е шетния читър. Аз ми дам през всичко. Защото сме мислят за бос. По 4. Хора.
Как може да е толкова лаката играта? Аз съм мега якия. Аз карам по вода. Да знаете как да направите хак на това нещо. Гледайте хора. Чакаме докато зареди да ми мине. искаш стаковете, аз ти кам. Аз ти правя стаковете и ти не ми ги искаш. Спасибо. Дабл. Три, две, едно. Полушата. Коста. Как? Има тук време, бе. Там на гиле. Аз съм чисти. Чак те чупя, бе. Тири, Кил. туру, Тука бълък на мене. пайда по. Мите, Apple bird. Пайда по bird. Пайда по apple. бягай, бе. Кой е къде Apple bird. Apple bird. Пайда по bird. Бавна работа, вите. Бавна работа. Чудо. Да цокка някакъв Накай. шманяк. Ето е моя. Уау. Хора, гледайте. Дрифт. Ако не сте гледали, Сега пусни дабълто. как беше? Митко. Уау. Не ли си? Тук трябваше пак чита. Няма ми кажеш какво да правя, бе. Само ти няма ми кажеш. Само Хора. за порта, бе. Уау. Митко, тя следи най-слабия. Боди учи се. Първият клип с където беше се казва Оля, Аз имам както 6 сте ги издали с Дака Проц. Той дали беше. Първият клип беше в лято за Рибалдия. 5 минути, взе само 10 фарм. Ми викаш на мен. От 5 минути имаш 10 фарм. О! Видях си вълт. Митко, ако ти излезе киндерата, Хора, ще се питам още един път. Стара още бъде ковре. спасих самите! Де... Спасих са. Ай, бягай. Ти си бил на мен, бе. Уи! Хора, гледайте. Fuck you. Митко, Хора. няма да стъпвам. Ако се отдешка по-малък, Добре, трябва да още един стъпна, няма да стъпна. Виждам видите хора, ако... Него е по-малък. Добре, жуар, бе. С жуар. Fuck you! Еми, не ме чоки. Так. Да. Къде ти стъпна? Но размазане му ти бе пръчета. Аз съм роден в Китай. Те ви лъжа. Чакай, бе. Чакай, че гледам. Хоп. Малек. Аз чита. Какво? Ти болен ли си? Аз ми давам. А ти ме мислиш за болен. Так. Пите, бе, киндер. Това беше много странен записан звук. Един приятел ми го сложи. Сега пак не! Уи! Не, хора, аз не го снимам на живо, но знам, че ще го сложи. Той ми каза, приятеля ми, само пак да го сложи, защото го мразя този звук. Но пак стравя. Моля ти се, стига си го пускал, бе. Ако пуснеш още един път този звук. О, свържи ми време! Да ти факам! Сега гледайте колко пръшок ми се. Давай така. Хоп. Пощальоне, виждам ви. Ядете циците ми. Ръбайте ми циците. Пак се топиха, бе. Ръбай ми. Свършвай, бе!